Осанна, разпни. Празник е. Гъмжи навсякъде. Ведри хора с ликуващи лица прииждат да срещнат тос, що в Господното име сред тях бе сега. Осанна, почит, слава, възторг, величие, хвала огласят простора под мощните възгласи на прииждащи множества. Един цар възседнал осленце, боготворяща го тълпа. Цветя, дрехи, палмови клонки и викове, преливаща, мощна вълна. Вълна, която след 7 дни само изригна от епицентъра на света. Разпни го, разпни го, разпни! Голгота разтърсва земята, небето. Закрива слънце, звезди и луна. Дивтътен и страшно бучение излизат из земни недра. Светкавица, гръм, писък след нея разцепват небесна тъма. Завесата в храма на 2 се раздра. В кивота извечен капка по капка се стича на агнеца Божий кръвта. Люлей се земята, заплака небето, природата мъртва в миг оживя и да приеме небето разтвори се царя си. Странен венец, изтерзан, но смирен, молещ се, благодарен и покорен на своя баща. Празник ли? Но къде е тълпата? Що за страх я прибрал дома и защо с тежък камък затвориха гроба? Не разбраха ли, че той възкръсна? Да, възкръсна. Ликувайте, хора, за мен, за теб, за нас пострада. Но на живия мястото не е в гроба, а е на трона, на пресвятия трон в небеса. Той възкръсна. Небето прие го и възнесе се сам при Отца, гдето за нас днес застъпва се и покрива с кръвта си греха, гдето с трепет очаква да ни срещне като най-любящ баща. Да, празник е, най-великият празник, който Бог подари на света.